С първите заведени новини по света и у нас. Опасно време в цялата страна, обявен е жълт код, а в Южна и Югоизточна България кодът е оранжев. На места се очаква валежи да достигнат до 50 литра на квадратен метър. Пътищата са трудно проходими, съобщават от Агенция Пътна инфраструктура. Проходът Петрохан е затворен. Има ограничения за тежкотоварните автомобили на проходите Шипка и Твърдишки. Временно ограничено движението по пътя Горно Камарци и Витиня поради множество паднали дървета. Пътят за Рилския манастир ще остане затворен поне до спиране на валежите заради голямото срутище там. Продължават геоложките огледи, за да се прецени как да се укрепи районът, така че да няма опасност за пътуващите. За сега пътят ще може да се използва само от духовенството и служителите на Рилския манастир. Предстои довършване на строително-монтажните работи, които са предвидени в проекта за укрепване на участъка. 105 са новите случаи на коронавирус у нас, съгласно данните на един информационен портал и които са актуализирани в полунощ. 6,44 на 100 са положителните проби от общо направени 1629 PCR и бързи антигенни теста. 655 са излекуваните, 29 души не са успели да преборят болестта. 380 се намират в интензивни отделения. В болница са 4205 души, вакцинираните са 13493-ма. Повече от 90 милиона и 200 хиляди са болните от COVID-19 по света, по данни на университета Джонс Хопкинс. Франция за пореден път налага по-строги мерки в определени райони. В 23 департамента вечерния час вече е до 6, а не до 8. В Италия отнес гимназистите се връщат в клас при строги мерки. В Англия тази седмица ще бъдат отворени 7 центъра за вакцинация. Целта е до средата на месец февруари да бъдат вакцинирани 15 милиона души, които попадат в най-рисковите групи – хора над 70 години и здравни работници. Рестриктивните мерки обаче оказват силно негативно икономическо влияние и предизвикват обществено недоволство. В чешката столица Прага се състоя поредният мащабен протест срещу карантинните мерки. Страната е сред най-засегнатите в Европа с коронавирус. А в Бразилия, въпреки тежката корона криза и регистрираните над 1000 смъртни случая, хиляди избраха да прекарат неделния ден на прочутия плаж Ипамена. Демократите са готови с вариантите за отстраняването на президента Доналд Тръмп. Камерата на представителите започва обсъждане на резолюция, която приканва вице-президента Майк Пенс да задейства 25-та поправка, която ще му позволи да отстрани Тръмп от власт. Причината – безпрецедентното нахлуване на негови привърженици в сградата на Капитолия миналата седмица. Това се казва в писмо до конгресмените от лидера на демократите в долната камера Нанси Пелоси. В него се посочва, че вице-президентът ще има 24 часа, за да отговори на искането на демократите. След това ще бъде задействана процедура по импичмент на Доналд Тръмп, като обвинението срещу него ще бъде за подбуждане към въстание. Дори и резолюцията да бъде одобрена от долната камера, контролирана от демократите, тя няма да бъде внасена в Сената в първите 100 дни от управлението на Джо Байден. Целта е да се осигури спокойна работа на новата администрация. У нас отнес започва данъчната кампания за доходите на физическите лица, получени през 2020 година. Вече са достъпни и електронните услуги на НАП, които бяха спрени заради годишното приключване на агенцията. За първи път декларирането на корпоративните данъци става от 1 март до 30 юни, а не от началото на годината. Декларирането и плащането на данъците за доходите, получени през миналата година, може да се извърши по електронен път чрез персонален идентификационен код или електронен подпис или на хартия. От 1 март ще можем да видим предварително попълнената си данъчна декларация чрез персоналния си код, а само през март да използваме 5% отстъпка от данъка за довнасене. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.